През 1820 година британският изследовател Чарлз Мейсън се натъква на мистериозни руини. Той е открил първите доказателства за съществуването на изгубеният град Харапа. 30 години по-късно, през 1856 година, железопътни инженери намират тухли по трасето, но не им обръщат внимание и ги преместват, за да продължат железопътното строителство. През 20-те години на миналия век археолозите най-накрая започват да копаят и разкриват местата на градовете Харапа, Мохенджо-Даро и Лудхао. Открита е отдавна забравена цивилизация от долината на Инд. Съвременните учени спрягат тези градове като метрополисите на древността. Най-новите научни открития показват, че цивилизацията на долината на река Инд, известна също като Харапската цивилизация, е по-древна от египетската, която датира от между 7000 до 3000 години преди новата ера, и Месопотамската от 6500 до 3100 години преди новата ера. Учени от Индийския технологичен институт в Харагпур, Аси, твърдят, че Харапската цивилизация е възникнала поне преди 8000 години, а не преди 5500, както се смяташе досега. Изследването е публикувано в изданието Scientific Reports. Възстановихме вероятно най-древната керамика в света, използвайки технология за оптично симулирана луминесценция по парчета от саксии, оставени от тези култури преди 6000 години, а също по материали от разкопки на културни слоеве на възраст над 8000 години, казва Анинда Саркар. Твърди се, че Харапската цивилизация е заемала площ от около 800 000 квадратни километра, което значително превъзхожда териториите на ранните държави на Месопотамия и Египет. В долината на река Инд археолозите са открили следи на още по-древна цивилизация, съществувала преди Харапската в продължение на около 1000 години. На разкопките видяхме прекрасно съхранени всички културни слоеве от фазите на предшестващата цивилизация в долината на Инд от 9000 до 8000 години преди новата ера, до ниво, което класифицирахме като ранна, през 8000 до 7000 години преди новата ера, а след това изряла цивилизация от 3500 до 2200 години преди новата ера, казва Саркар. Но Харапската цивилизация все още е обвита в мистерия. Много въпроси остават без отговори. Защо експертите не могат да дешифрират намерената писменост? Учените все още не разбират причината на внезапното изчезване на харапите. Те не знаят къде са отишли хората от тази напреднала цивилизация. Останете до края на видеото, за да потърсим отговорите на тези въпроси. Нека първо се върнем около 11 000 години назад във времето и разгледаме откъде идват харапите. Известна още като цивилизация Сарсавати Синдху, тя процъфтява в долината на река Инд. До сега не е точно установено към коя раса принадлежали представителите на тази цивилизация или на какъв език са говорили. Някои учени предполагат, че жителите на долината на Инд са били семитски народ, сходен на шумерите. Други смятат, че цивилизацията Харапа етнически е била близка до индоарийците, които са се заселили на територията на Индия много по-рано, не около 2000 години преди новата ера, а около 3600. Но повечето историци са на мнение, че хората Сарсавати Синдху са били дравиди, т.е. представители на негро-австралоидната раса. Днес дравидите живеят само в южната част на Индия. Преди откриването на Харапа се е смятало, че когато арийците нахлуват в Индостан, дравидските народи, силно изоставащи в развитието си, са изтласкани на юг, а на север се подчиняват на нашествениците. Дравидите стават земеделци и слуги, а арийците стават елита на обществото. Ако обаче цивилизацията на Харапа наистина е била създадена от дравидите, то това опровергава всички теории, които твърдят, че са били полудиви жители на джунглата. Може би, историята за нашествието на арийците в Индия би била по-сходна за сравнение не с история за завоевание, а с тази за унищожаване на Римската империя от варварите. Архитектурното развитие на тази древна цивилизация се сравнява с това на Париж през 20 век. Отправяме поглед към това как е живяла тази древна цивилизация. Руините на Харапа и Мохенджо-Даро показват, че цивилизацията е била технологично напреднала, съзнание за ефективно общинско управление и градоустройство. Архитектурата показва първите в света системи за канализация на градската среда. Градовете имат система за управление на отпадни води, която е много по-добра от тази на много места в Индия и Пакистан днес. Добре планираната улична мрежа и сложната дренажна система показват, че обитателите на древните градове от цивилизацията край Инд са били умели градостроители, които са отдавали значение на управлението на водата. В градовете са открити кладенци и почти всяка къща има ясно обозначена зона за къпане и покрита дренажна система.
Особен интерес предизвиква голямата баня на Мохенджо-Даро, воден басейн, изграден върху могила, ограден с стени от изпечени тухли. Този басейн и още един в Долавира показват, че местните жители са ценели високо хигиената. Открити са дори малки събликални, които заобикалят голямата баня, с зона за баня във всяка стая. В градовете е развита търговска мрежа. Печати и тежести за тегляне на стоки, възстановени от останките на няколко града, дават индикация за осъществяване на търговска дейност на много високо ниво. Търговията чрез бартер била много важна за цивилизацията на Инд, Месопотамия. Има доказателства, че хората в месопотамските градове като Ур са притежавали харабски луксозни стоки, като маниста, керамични съдове, оръжия и малки резбовани кости. За развито земеделие доказват житните хамбари, масивни сгради с здрави тухлени основи и гнезда за дървени надстройки, които са открити при разкопките на Харапа, Мохенджо-Даро и Ракхигархи. Всички хамбари са построени в близост до брега на реката, така че с помощта на лодки зърното лесно да бъде превозвано. Голямата житница в Харапа има серия от платформи с кръгли тухли, които вероятно са се използвали за вършеене на зърното. Просперитетът и ръстът на града са очевидни според артефактите, маниста, бижута и керамични съдове, намирани почти във всяка къща, както и самите градски строежи от печени тухли. Не всички са били богати, но дори и бедният вероятно е имал достатъчно за ядене. Липсата на голямо количество оръжия показва, че хората на Инд са имали малко врагове и са предпочитали да живеят в мир. Множество артефакти говорят за богат културен живот. Теракотини, стеатитни и метални фигурки на момичета в танцуващи пози показват наличието на умело майсторство при създаване на малки пластики. Най-интересните и известни фигури, възстановени от разкопките в долината Инд, са бронзово танцуващо момиче, брадат жрец крал от стеатит и количка от теракота. Тази цивилизация имала два центъра, за които се предполага, че наброявали население от понад 100 000 жители всеки. Градовете Мохенджо-Даро и Харапа. Не е ясно дали те са били столици на две различни държави или два големи града на една държава. Въпросът как точно са били организирани остава отворен. От една страна, археологическите находки показват голямо неравенство в тези градове. Богати квартали, в които е живял елитът, и бедни бараки, строго разделени от кварталите на богатите. Явно е съществувала класова структура в обществото, но въпросът кой е живял в тези бараки, свободните и бедни крепостници или роби, остава без отговор. Освен това, няма доказателства, че властта е била в ръцете на един единствен владетел. Има теория, че градовете са имали републиканска система. Харабската писменост все още не е разгадана. Открит е огромен брой писмени текстове, структурата на който показват висока степен на развитие на писмената култура. В писанията от Харапа са използвани около 400 символа, някои от които обозначават звуци и срички, някои думи, като египетски иероглифи. Към момента е напълно неразбираемо какъв език е бил това и към коя езикова група принадлежи. Дори да приемем, че харапите са били дравиди, огромният проблем е, че дравидските езици не са имали писмен език до средновековието. Ето защо днес е трудно за учените да си представят дравидските езици още преди 1000 години. Проблемът може да бъде решен, като се намери двуезичен символ или текст, но за сега това не се е случило. Тази напреднала цивилизация започва да се разпада към 1700 година преди Христа. Археолозите отдавна се чудят на внезапния опадък на цивилизацията от долината на Инд. Гранчарството избледнява. Новите сгради в градовете са по-малки от старите. Строителството вече не протича по същите стриктни планове, а е хаотично. От тук насетне, археолозите и запознатите с цивилизацията на харапите имат десетки теории. Ще ви споделим само няколко от най-разпространените. Учените от Океанографския институт Утс-Хоуп, Масачузетс, смятат, че харапите започнали масово да напускат големите градове. Жителите напуснали долината на река Инд и се установили в подножието на Хималаите. Специалистите анализирали данни за отлагания край пакистанския бряг. Били идентифицирани фрагменти от древна ДНК, въз основа на които правят сравнение между съдържанието на хранителни вещества в морската вода през летния и зимния сезон. По време на зимните мусони, които духат от сушата, органични съставки се издигат от океанските дълбини към повърхността. Това води до активно размножаване на растителни и животински организми. През лятото ветровете значително отслабват. По думите на учените, от 2500 година преди Христа започнало намаляване на отлаганията по време на летните мусони, които духат от океана. И обратно, зимните мусони се усилили.
Сушата имала своето неблагоприятно въздействие върху земеделието. Земеделците били принудени да се преселят в подножието на Хималаите, където водата била по-малко, но нямало суша. Друга версия е, че реки като Инд и Гахра-Хакхар променят своите корита. Споделя се за злощастна комбинация от климатични изменения и избухване на епидемия от туберкулоза и други вирусна инфекция, вследствие на която хората започват да бягат от големите мегаполиси. Това довежда до културен упадък, като виждаме насилие от порядъка на улични конфликти, банди, глад и все по-малко примери за писменост. Няма доказателства град Харапа някога да е бил изгарен, наводнен, обсаден от армия или превзет със сила отвътре. Докато не разшифроваме писмеността на харапската цивилизация, едва ли някога ще разберем какво точно е довело до краха на една от най-развитите древни цивилизации, която е съществувала някога хилядолетия без войни. Ако сте изгледали това видео до края и ви е харесало, може би ще ви е интересно да видите нашето видео за мистериозното население на Великденските острови и какво е довело до това от него да останат живи само 111 души.